Поради липсата на увереност и голямо присъствие на срам, аз съм допускал грешки, като това да не започна работа, която много искам, да пропусна да се запозная с момиче, което много харесвам, да пропусна да създам контакти, които в бъдеще биха ми били полезни. Благодарение на срама изпускаме да изживеем едни много хубави емоции в този живот. А много пъти съм ви казвал, че животът е кратък, животът е един миг и ако този живот го пилеем във въпроси от сорта на ако бях, трябваше, искаше ми се или нещо от сорта, къде завършваме? Събуждаме се вече на една така преклонна възраст и започваме да умираме бавно, виждайки живота си на лента, виждайки всички тези изпуснати възможности. Не мисля, че който и да било от вас би искал да тръгне по тази пътека. Поради липсата на увереност и голямо присъствие на срам, аз съм допускал грешки, като това да не започна работа, която много искам, да пропусна да се запозная с момиче, което много харесвам, да пропусна да създам контакти, които в бъдеще биха ми били полезни. Благодарение на срама изпускаме да изживеем едни много хубави емоции в този живот. А много пъти съм ви казвал, че животът е кратък, животът е един миг и ако този живот го пилеем във въпроси от сорта на ако бях, трябваше, искаше ми се или нещо от сорта, къде завършваме? Събуждаме се вече на една така преклонна възраст и започваме да умираме бавно, виждайки живота си на лента, виждайки всички тези изпуснати възможности. Не мисля, че който и да било от вас би искал да тръгне по тази пътека.